интересни постове попаднах в LinkedIn. Craigswell's пост. Какво каза този човек? Той каза следното нещо. Пичуе, слушайте сега. British Gas, компания в Обединеното кралство, са направили 1,3 милиарда печалба измежду януари и юни, за последните 6 месеца. British Petroleum са заявили печалба от 7 милиарда долара между април и юни. Боже мой, само за 3 месеца. А Shell пък за последната една година са спечелили близо 10 милиарда. Тия, които са най-отгоре на тия компании, директорите, Джон Петигрю, шефа на националната мрежа за електричество, е получил 6,5 милиона паунда бонус върху заплатата си за добре свършена работа. Крис О'Шии, шефа на British Gas и притежател на Centrica, си е платил почти 2 милиона миналата година във вид на заплата и бонуси. Centrica, non-executive директор, пък му е бил платено почти 1 милион паунда. Scottish Power, CEO-то Кейт Андерсън, е получила 1,15 милиона. Еди си кой, 1 милион, сванахте, нали, каква е идеята. Още 4 милиона тук, още 5 милиона тук, еди си какво. Еди си кой пък получил 720 хиляди бонус върху тяхната 2 милиона годишна заплата. В същото време имаш хора, които не са яли закуска или обяд днес, защото не могат да си го позволят. Хора използват food banks, защото им е лукс вече, за да могат да се нахранят. Децата си празнуват рождените дни без подаръци. Родителите се притесняват за нови, за това да успеят да си позволят нови училищни униформи. А някои училища просто вкарват правила, които не работят. Твърде много струват. Хората не могат да отидат на работа, защото не могат да си позволят бензина за тяхната кола или билета за публичния транспорт. И знам, някои хора ще кажат, тази човек, колко да е скъп билета за публичния транспорт. Займава ще мине от тази тема. Да види за какво става въпрос. Хора работят толкова много, че буквално се разболяват. И въпреки това не могат да си позволят да си платят сметките. Хора им се биват губявани от същите тези енергийни и водни компании, защото не могат да си позволят да си платят техните сметки. И съответно, това води до още по-голямо задълбаване в дълг. Потребители им казват да Не го схващам. Хосе Пайп пък забраняват сумация вода. Не. Идеята е, че много вода по трасето се загубва, а стари хора не пият, защото се предсняват, че ще им свърши водата. Всички тия енергийни цени се очаква да скочат с още 75% октомври месец. Това не е нормално. Аз съм капиталист, хората трябва да печелят пари, но не съм и за алчността, за да може други хора да страдат. Това, което казах малко по-рано. Аз предпочитам да платя двойна цена за моя телефон и да го апгрейдвам на всеки, ако трябва 10 години, не на всеки 2-3-5 години, но за да няма деца, които да работят в мините. Нещо трябва да се промени. Защо потребителите, техните пари биват използвани, за да може някакви пичове да живеят в пълен лукс, яхти и така нататък, докато останалите едва връзваме двата края.